Здравейте! В това видео ще ви покажа как аз си правя подово отопление на втория етаж на къща. Втория етаж е 83 квадрата. Това е едната стая, която е приключена. Вече тръбата е многослойна PEX Alpex с алуминиева вложка. От тук тръгва тръбата. Тук съм ги прихванал към стената, за да не ми пречат. От тук тръгва. Сложил съм изолация, най-обикновена, за да не предава към стената топлина, да няма загуби. Отдолу има фибран двойка, 2 см, дюбелиране на няколко места, през голямо разстояние съм дюбелирал, защото горе-долу пода ми е равен. Не съм лепил фибрана с лепило, само с дюбели. Отгоре ще правя замазка 4 см. Каква е технологията? Тръгва се, върти се в кръг и се стига до центъра, като се оставя разстояние за връщащата се тръба. Ако приемем, че тази първата, която е до стената, тази тръгва, тази се връща, тръгваме, въртиме в кръг, въртиме, стигаме до центъра. Тук съм направил нещо като релтанче, но нямаше как да ползотворя празното пространство, което ми оставаше, и се връщаме обратно. Това е едната стая. Това хола още не сме започнали с него. Но първо ще направя замазка в трите стаи. Това е втората стая и третата стая. Разстоянието между тръбите ще е 20 см. Ето тук пак тръгваме, имам изолация на тръбата. Най-обикновена изолация за полипропиленови тръби FI20. Имаме едно разстояние около 30 см от стената. Впоследствие, преди замазката, понеже сега ще ми пречи само, ще сложа 1 или 2 см стиропор около стената, между стената и замазката. Така ще имам стиропор 2 см с цел да компенсира линейните разширения на замазката. Защото като се нагрее цимента, се разширява и теоретично, а и практически има вероятност да избута стените навън. Или най-добрият вариант да се напука. А този стиропор, който е около стените, ще компенсира това разширение. Значи, общо взето е това. Тук съм започнал. Хващам го с свински опашки. Тук съм с свински опашки. 15 см, 3,6-15 см и горе-долу става добре с тях. Здравички са. Малко е трудно, защото съм сам и въртим, опъвам, връзвам. Предвидил съм да сложа и един радиатор тук, като резервен вариант, ако не смогне подовото, да го пускам и него.
ще го захраня със същата тръба и ще я сложа в гофрираните тръби, които са предвидени за тази работа, за да не топля с 60-70 градуса цимент, защото вече със сигурност ще се спука. Тук, където излизат тръбите от едната стая и от втората стая, в тази зона съм предвидил да сложа колектор, за да захраня подовото отопление на първата, на втората стая, на хола и на третата стая и радиаторите, като към подовото отопление около 45 градуса мисля да пусна вода. Взема един трипътен термостатичен вентил и с него ще регулираме водата. В мазето имам котел, който захранва сега първия етаж. Малко съм го презапасил. 24 кВт съм взел котел. Проблема ми беше с това как да прекарам водата от първия етаж, от мазето до първия етаж отива лесно, но до втория етаж трябваше да пусна тръби от всеки радиатор нагоре до радиаторите на втория етаж, но се отказах от този вариант и взех решение да ги пусна през комина. Този комин така или иначе няма да се ползва. Тук ще пусна тръба 1 цол или цол и четвърт. Последствие ще реша каква тръба. Най-вероятно ще е цол от котела до тук и 83 квадрата би трябвало да захранят. И от тук пак през същата дупка идва до колектора. Тук съм решил да сложа два радиатора на тези двата страничните прозорци. Два късички радиатора по 1,10 м, може би 1,20 м, които в последствие може да работят, може да не работят. Ще видим как ще се справи, защото къщата е без изолация. Изолацията е само на пода. Прозорците са стари, поне за сега. Тук в хола, ето го фибрано, още не сме изчистили, но да приключим се за маската на трите стаи. Пуснато е ниво на всички стаи. И тук също ще слагам на този прозорец радиатор, там до вратата от лявата страна. И тук може още един да сложа трети радиатор, нека да има така. Видим третата стая. Това ми е третата стая. Тук ще има само един радиатор и подово отопление. Да не се налага да включвам радиатора и след това да смогне. Къщата, втория етаж все още ми е в ремонт. Но още не е свързана и инсталацията. Ползвам ток от едната стая, съм си захранил един контакт и тук съм си пуснал две кружки. Един удължител с много фасънки. И общо взето е това. Ще направя няколко обиколки и ще продължа с клипчето. Така видеото продължава. Вече направихме втора обиколчица. Тук се вижда ясно разстоянието, което е оставено за връщащата се тръба или вода.
по тръбата, тук ще си и ще излезе. Общо взето е елементарно, лесничко, не е нищо особено. Трудоемко е, но не е трудно. В смисъл не е трудно. Не е сложно. Тръбите не ги огъвам с пружина. Не си ги огъвам на ръка, просто им правя малко по-голям радиус на ъглите, където се налага да се свиват. По този начин не ми трябва пружина. А и пружината ще малко да ме затрудни според мене, защото веднъж като я вкараш, трябва да я предвижваш с тръбата. Не съм работил с пружина, не знам как е, ама така предполагам. Не мислих да правя подово отопление, честно да си призная, на втория етаж. Даже и каквото и да е отопление на този етап нямах намерение да правя. Но ми предложиха като идея. Тъй като къщата не е изолирана нито отвън, нито отвътре. И зимата имам големи разходи за отопление. Много дърва по миналата зима. Около 20 кубика дърва. Не е изолирана къща. Само дограма имам на първия етаж. И реших да направя изолация на таваните от вътрешната страна на първия етаж, но ме посъветваха да направя от горната страна, някъде на пода на втория етаж. Да си сложа изолация, фибранче двойка и да си направя замазка, да си изравня, защото още си ми е плочата от строежа на къщата. Реших така или иначе, ще слагам фибран и мреж отгоре, да направя тази инвестиция, да купя тръба. Тръбата я намерих ефтино, 80 стотинки на метър. Тук са 100 метра, 80 лева. Към стия 80 или без тех, все сме си същите. Взех тръбата и намотавам тук, па накрая ще видим кога ще се пуска в експлоатация. Като порасне малкия, мисля до тогава да вържа тук тия тръби. Колектора да свържа, радиаторите, да пусна тръбата долу до котела, или може да направя и съвсем отделна система. Тук имам пусната една дупка за камина, може тук да се сложи някаква камина и втория етаж да е напълно самостоятелен от първия. Някаква малка каминка на пелети, за да не мъкнем тия дърва зимно време. Да качваме на втория етаж дърва, много ще тегла тази работа и мръсна. И затова съм решил тук от колектора ще пусна две тръби с кранове. Когато искам ще си ги затварям, когато искам ще си ги отварям до другата стена и в последствие, ако слагам някаква камина, от колектора мога да ги отворя и да пусна водата от камината да циркулира през тях. А другите, които ще ми отиват през този комин долу до мазето, ще си ги затварям. Просто ще имам два варианта. Единият ще ми е от
котела в мазето и другия вариант ще ми е от камината от тук. Ако взема камина, да. И така. Добре. Ще го спираме този клип, че стана много дълъг.